Село Николичевци е едно от малкото в Кюстендилският регион, което оказва се е разполагало с обществена институция, изпълняваща учебно-просветителски функции и самодейност десетки години назад. Мен ми е тежко, че ще честваме 10 години, а би трябвало след някоя година да честваме 100 години от създаване на читалището. Имам така от хората в селото, са споделили с мен и са ми казали, че читалище в Николичевци е създадено 1920 и някоя там година. Затова казвам, че би предстояло 100 годишнина да честваме. Но това читалище е било за кратко време и след това, когато обединяват не по желание на жителите на Николичевци, но е станало при оная власт и по онова време. Двете села Николичевци и Скриняно се обединяват под името Скриняно. Скриняно, нека да не ми се сърдат, но това е самата истина. И тогава читалището в Николичевци преминава към читалището в Скриняно. И става едно общо читалище под името Стоян Лудев, село Скриняно. А по времето, когато двете села ги обединяват в едно и се заличава въобще от картата на България, че съществува село Николичевци. И Николичевци го е нямало, така му ли читалище да има в селото. И това е до 1991 година, когато по настояване на жителите от село Николичевци, двете села вече се разделят и Николичевци отново си се възвръща като село Николичевци. Любопитен факт е, че за съществуването на читалището свидетелстват само разказите на местните. И 8-ма година ние бяхме принудени да си създадем и читалище, което да си бъде само на Николичевци. Търсихме много архивни документи, където да видим, че наистина такова читалище е съществувало преди 100 години в Николичевци. Никъде не се водят никакви документи за жалост и за съжаление и затова ние го създадохме. Фолклорна група за народно пеене и танци, вокална група за стари градски песни, детски танцов състав и литературен клуб «Бащино огнище», който две поредни години печели специална награда от националният конкурс за поезия Биньо Иванов, са част от клубовете по интереси, предлагани в читалище Спасовица в селото. Местните нерядко се включват и в спазването на обичаи по празниците, някои от които буквално биват възродени. От създаването на читалището, новото читалище, аз така бих го нарекла, 2008 година, трудно беше, защото ние бяхме без материална база, без абсолютно нищо. Започнахме от една пълна нула. Но сега читалището се води като едно от най-развитите, с най-много дейност в община Кюстендил. И представяме община Кюстендил навсякъде, не само в България, но и зад пределите на България и в чужбина, по фестивали, по най-различни мероприятия и дейности. Юбилеят ще бъде празнуван с богата и разнообразна програма, в която ще се включат и гости от други села и читалища. Ще участват хумористи от Кюстендил, ще имаме от поетичния нашия литературния клуб дечица и възрастни хора, които ще казват хубави стихотворения. Ще има музикална програма, ще участват, за което съм най-доволна и най-така щастлива, че не ми отказаха. Мъжката фолклорна група Струмски напев от село Жабоград ще ни бъдат едни от официалните гости на празника. Женската фолклорна група от село Конево също ще дойдат да пеят на нашия празник. Така че ще бъде интересно, ще бъде хубаво и който дойде няма да съжалява. Празникът ще се състои на 12 август в центъра на село Николичевци, а началният час е 17:30.